и две ежедневни носии за работа с такано бяло кенарено платно, с шевица от разноцветни конци и дантели, задни престилки тип месал, предни престилки с шевица растителни орнаменти, на главата бариш, на краката чорапи с шевица и цървули. Детски костюм от кенарена риза с шевица на пазвата, ръкавите и дантели на полите в зелено заден. Задната част е вълненик, предна престилка с орнаменти и зелен елек, бели чорапки и обувки. Костюм на ерген, който се състои от риза кенарена, бял беневрек, има дрешле отдолу и касак, калпак, пояс и цървули. Проект Valorificare Culturi Authentice pentru Turismo Transfrontalier este cofinanțat de Uniunea Europeană prin Fondul European pentru Dezvoltare Regională în cadrul programului Interreg 5A România-Bulgaria.